това, не? Да, бейска. Да, и така стигаш краката и после ги снижаваш, в смисъл. От да, фронталния бейска. Няма как да се видят, нали? Да. Не, то е окей. В смисъл, okay. Okay. В смисъл бейска цялото тяло. Да. Просто го пускаш като лък. Давай! Като една риба! Буй! Да.